Ama sen işte bu her şey. Ben için ya. Ben anlamadım işte. Ya. Ben kardeşime de anasını acı koyamadım. Ben de onu da çok özledim anasını. Ana bize birbirimize ayrı da kaldı. Tamam, çıkaralım onları sonra hepsi bir oynayacağız kardeş gibi. Kardeş, baba, kardeş. Tamam mı?
Başkan içeriden. Affedeceğiniz. Var mı hangi birisi? Hani geçmeyin çıkın. Ya olur mu size? Şeyler geldi çıkın. Tamam mı? Şere. Şere. Biliyor musun ben kabahatlıyım. Şu inine bir yine meyveli zaten. Kim istiyor çıksın? Kim istiyor çıksın? Çağrı. Aldı be kardeşim dur. Tamam mı kardeşim? Tamam. Bir şey demedim sana kardeşim. Bir şey demedim. Şimdi. Oldu be kardeşim. Bir şey demedim. Sağ ol var ol. Dobre. Aa. Dışte stoy bir sene var bu. Ti, Vişti kako stava? Sevjene bi doj, nali? Zašto da sam bi doj nas ovom četa? Neći? Necmi plemeni, karısını da veren o yüzden. Necmi'nin güveysi pavrikandan 200 lira. Tamam mı? Sağ ol kardeşim, var ol. Güvey burada mı? Güvey burada mı? Bir köşek boşanlara var bok kadar olur mu? Thank you.
biz birlikte oynayacağız sonra. Yapmayın öyle be kardeşim. Yalvarırım sizi. Kane sički kodunuza da revali. Sami mi vole jedno. Da ma izviniti, a sam vinovim za sičko. Които ни са даравали, нека да издадат доброволно, като приятели, като братя. Амет! Амет и Беревана! Двайсет лева. Четиридесет. Деведесет. Сто лева. Слава ме, карда. Andes 50 lira 60 70 80 90 100 lira Други Тошо Организирай си хората вратни Молят са помогни ми На тебе към тебе се обръща помогни ми Уйдусах на двама човека и ме пропеляха. Помогни ми вътре, които не са даравали да изядат. Като ние каня вас, братко, всички молдаванци. Ако те ще чуят момчета, който не е даравал, само ще излезе, аз знам, че излезе. Айде, Петко, от тебе почваме. Ти си най-малки от целия род, майче. Колко са? 100 лева дава Петко. Още 100, 200. Още 100, 300. Те ще го стая тук. Става ли? Аз знам какво да правя. Гледайте. 300 лева дава Петко. 100 лева. Тошо. 200. 300. Дава Тошо. Кой Тошо? Водко Скучово. 350. Тошо Скучово. Подкана Скучово. Дава 50 евро. Да е жив и здрав, мой трудче. Всички да са живи и здрави. Чи ще мене Скучово. 100 лева. Адева. Още 100, 200 лева. Още 100, 300 лева. Момент само да кажа нещо. Да, разбира се. Батличко, Дембе. 300 лева дади и Явор 300 предварително ми ги дадоха момчета, защото имат проблеми. Значи Личко и Явор дадоха по 300-600 лева. Други има ли? Здравко, тебе чакам брат ми, ама не ти давам зор. Като ти стане хубаво тогас. Някой друг. Знам, че никой няма да злоупотреби. Знам, че никой няма да злоупотреби. И няма такъв човек, който да ни дари и да си уреди. Това. Майско да. Искаш да шпек дин кавата, ама пен кавата лоб. Олей май. Става. Я. Така, лишка. Сега тук има ни 50 лева. Не ги пазиш, дръж ги, сложи ги там от сутиена си. Ще ти кажа кой ги е дал, защо ги е дал. Но не сега. Харда ще псенка. Се, се. Бизим тарафта адамлар биринчи гидео, биринчи. Каралар сонунчу. Майскодан, гювейси. Камбурова. Benim arkadaşım. Bırak onu sen. Senin sana şimdi. Unutmayacağım bak ne dedir ola. Tamam.
200 лева ведено Здравко. Сао осум, баро осум. Си Здравко? Дайко, едно дайко. Сайсана. Значи нямам доверие. 100 лева. Още 100, 200. Още 100, 300. Още 100, 400. 500. Вида кызından, Nurcihan'dan, evli Ebru, 600 lira. Küçük kızından da 100 lira, 700 lira. Tamam mı kardeşim? Hangi bir ilişki var mı? Sen de sağ ol. Bütün ailem. Allah baba size sağlık hoşluk versin. Beni affedin. Bu gece benim ninemi çok şans süzdüler kendim öldü. Ama sağ olsunlar. Sağ ol. Bir köşek olur mu? O kurtaş külçek bitan olsa kambur bu. Alo orkestr Metin Tayfa. Orkestr Metin Tayfa. Sen kambur bu oydu kova kurtaş külçek. İzle o kurtaş. Şantan dünyada. Mike adına meçhul. Ama neyse bu boyutu Mike. İm oyunu Mike. Dava 100 lira. Koştu 100. 300 lira da var. Ama meçhul. Bu ne? Hadi biz katı mı? Тристелева тама майката на Мечо. Малко са... Аз знам защо. Защото аз имам като моята майка. Един ключек специално върне.
оркестра, благодарим и на майката и на всички играещи. Защото има още хора, да свършим и накрая ще играем. Тук е една жена. Лелята на Мечо. Това е майка ми, втората ми майка. Виж, аз какво казвам, всеки ме познава тук много добре. Няма един внук. И аз обещам, че тази жена никога няма да я остави. Лично аз казвам. Вече от ти не си доставил никога до сега и ние няма да я доставиш. Ние знаем, брат ми, кой какво може и кой какво не може. Аз днес се улей, видите ли си? О, Фатме. Салваро, Фатмелер. Фатмелер, видим тяноми, чоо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  50 лева. Та 50, 100, 200, 250, 300 лева. Тамам ли? Сега на разен. Да, така са. 300 лева. Тамам ли? Тамам ли, Каскар? Майта, майта, да си пожелая нещо. Живи и здрави да се децим. Да ми беше толкова чат. 300 лева дала си страна, Батме. Пожелавам на младите винаги да се обичат, никога да не се развалят, никога да не слушат отстрани, никога да се обичат за винаги цял живот. Айди ти, поздрав! Виж каква хубава приказка каза една съвестна жена. Да бъдат живи и здрави, да не се мразят, да се обичат, а пък аз не пожелавам още 4 деца. И да нови пъти до нема до година още едно 5, защото неговата жена се казва Батме. За всички Батмете една хубава девятка от оркестър.
Јашава човеку, ката деки јанди? Чакай, чакай, чакай. Дел Чедарева, има ли някои още да сме забравили? Много ви моля, предварително се извинявам, има ли някои да дарева още? Отвътре, отвънка, няма значение. Само един знам, Анатолий, ще го оставим накрая. Той е гостенин от Германия. Ама помогнете ми да видим кои са хората, брате. Моля всички, предварително се извинявам и ако някой сме пропуснали някоя маса, каним ги приятелски да излязат на маса. Ми смятам, че всички са дарили. Само Анатолий остана и някой друг, ако остана, няма проблеми. Ролито ми на 100 лева даде момчето да бъде жив и здрав. Пати ли? Много време няма да отнема. Искам да пожелая на младоженците да са живи и здрави и моето семейство. Това е моето семейство. На свата семейството е моето семейство. Винаги какво се пожелава да им се сбъдни. Много ги обичам да са живи и здрави. Пати ли тук? Пускай ги. Вижте колко пари са на тебе, ти имаме доверие. Един лев. Тей. Сто деветдесет и четири лева. Как ги ищеш лев, брат? Шест лева още няма ли? Шест лева. Мечо, дай шест лева зарад него, брат. Шест лева. Да стана 200. Моля се, брат. А, чова? А, 199. Чакай, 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 брат. Пателито дава 200 лева. Поздравявам младоженците. И Чевико. Той поздравява Чевико, пък аз поздравявам моите момиче себе. Става ли? Какво да бъде то? Я, дилене. Метин. 30 грама и каласен бедю я. Не легете един баш ума. Тамам му? Да, не е верно! Данчо, я врупен гардаш. И каласен бе дюя, не лергет един башима. И каласен бе дюя, не лерашту башима. И каласен бе дюя, bıraktın tek başıma. İyi yere bakarsın dünya. Hani neredesin dostum benimle? Hiç bilgin nerede? Yıkılasın bir dünya. Neler geldi başıma. Yıkılasın bir dünya. Bıraktım tek başıma. Понеже имаме още един приятел, Мечо. Петко, към тебе има един поздрав. Сега или после? После, добре. Каня е моят приятел Анатолий, който току-що, така поне знам аз, току-що пристигаш от Германия, пак ако си дошъл вчера, съм ти обиден, че не се обадил.
Мала карикатура. Анатолий и съпругата Махажера за мен е току-що идва от Германия. Аз сега ги виждам пак. За дошли вчера от ден, съм обиден, че не са се обадили. Ни чоколад, ни паста, ни туиски, ни нищо. Анатолий, ти си, брат. Мала карикатура. Кайкотос. Кайкотос. Сега. Искам първо, виждам бащата, ама не виждам снахата и зетя. Това е много важно, защото те са водители на тасвата. Снахата и зетя. Благодаря, че Господ ви опазил и днеска ви даде най-щастливия ден. Да сте живи и здрави. Понеже ти си ма не е. Реброто си. И това ребро е твоето. Сега, много няма да удължа, защото ти трябвало да удължа. Знаеш ли защо? Защото ме виждам всеки Божи ден на Фейсбука. И на мене ми липсва те. Аз не ги говоря на лицемерие. Защото на Мима исках да кажа преди малко една работа и сега ще се обърна и да й кажа. Мима... Не. Ето тук има един твой син, който съм го видял на Фейсбука. И неговата леля обявява, този е начия личен лекар. Бъди жив и здрав. И аз много се радвам, защото имам и един човек, който наистина избрал най-хубавия път. Благодаря на Господа, че Господ му даде разум. Той ще разбере, кои имат възможности да си платят прегледа, кои няма. Бъди жив и здрав. Моля Господ да ти даде дълъг път, щастие, радост и да препътваш в това, което имаш желание. Твоето цялото семейство да бъдат щастливи и Бог да благослови стократно твоето семейство. Стократно! Изненадан бях. Не говоря празни приказки, изненадан бях. И съм писал отдолу нещо на майка ти. Бъдете живи и здрави, цялото семейство. Сега се обръщам. Малко ще удължа, защото ми се отдаде случай да говоря тази вечер, защото ми липсвате, приятели, разберете? Честно ви казвам, липсвате ми много. Обичам ви, никога няма да се разделя от вас. И дори да съм, много стар, ще бъда там покрай вас. Когато бях шофьор на Медин, той казваше така в буса. Той Медин прави много тъжни кючечи. Мусито, който е от камен, аз съм убил шофьор. Ти знаеш. Обаче той, когато слуша ми твоите кючечи, той казва тъй. Бакът, дикатен не деди, а да много тежки мелодии прави в кючечите. Значи има нещо в тези кючечи. Направи желанието на мое. Знам. Сега. Апелирам към всички. Обичам ви и ще продължавам да обичам моите приятели в Радарово горе. Оркестъра, един момент. Сега. Това съм го забелязал в сърцето си от Германия. Само секунда да отдадем почит на един много голям приятел, който го няма между нас. Много го обичам и не мога просто да обяснявам с думи. Само една минута. Okay.
Добре. Аз съм обещал от Германия, като си тръгвам в Камен, ще отида и ще му отида на гроба. Това е Сабрито, когато аз най-много обичам. Правиш ми най-хубавия кючек. Когато си бил на Аспарух на сватбата. Ако имаш документи, отговаряш ти на изискванията, имаш улица, проблем няма. Жив и здрав бъде, Анатолий, 220 лева давам учето да бъде жив и здрав. Кой е следващия? Има ли някой да дарява пари? Има ли някой да дава пари? Освен кръстника, други кръстник, изчакай, те не може това без музика. Съмам дърво, кръстник, алъжър, алъжър, ми бежа да пара. Има ли някой да сме пропуснали? Петко има едни 50 лева дадени и не са обявени. Обаче аз искам да ги обявя, но най-накрая става ли? Или сега искаш? Кръстник,
Всеки музика на най. И хано бара стока и масло. Сега, моите уважени, към всички вас, ако съм наранил някой, простете ми, Таруша дава 500 лева. Дал ги на Чивико, че го ги послал в кутията. И продължаваме с Кръстника. Но преди Кръстника... Няма да е горбещинска мъка, Петко дава 50 лева. Заради Таруша, Петко. Нашия Петко. Ама, Петко, даваш ли ми право да искам аз поздрава за Таруша? Оркестър! Станаха песни на 50 лева от Таруша оркестър. Тук е ли оркестър? Олдум, Олдум. Пак не е на Олдум. Съжалявам се на шпикера, че се намесвам момчета. Сол. Но наистина Таруша има място в живота на всеки един приятел. Аз преди това искам да назова приятел Тиво. Анатолий да бъде жив и здрав със своето семейство. Наистина той обича Таруша. Съжалявам. Просто спри, ако обичаш. Таруша всеки ги познава от нас. Аз наистина съм в това положение, момчета, защото Таруша е един приятел на всички. Той иска да поздрави специално Албено, ако обичаш Ила. Защото говоря за Таруша, моя брат. Няма да цитирам повече. Просто ситуацията, съжалявам за нашото булчи. Искам да я целуна. И също така нашия зет. Мечо, искам да се гордееш с твоя брат. Защото той ни е създал наистина. Просто ситуацията е така, момчета. Благодаря за това пляскане, защото вие знаете Таруша какво представлява. Също така с неговите приятели искам да подчертая специално за Германия. Наистина те дадоха нещо от Германия на Таруша, дето просто неща да го чертая като съжаление, но те го обичат наистина тия приятели. Някои дадоха пари. Наистина един ден аз ще покажа какво може Таруша, нали, след време. Той наистина ще се реваншира. Да сме живи и здрави и също така обичам Чинито. Той даде нещо на Таруша. Ред други момчета там, не мога да ги подчертая в този момент, малко съм разноволнуван. И сарака на Чинис, Алис, нашия, Гумбалес, его на още един приятел, Радкос, Ангел! Ще ме извините, че по този начин приказвам момчета, но от ми тежи. Искам да кажа на обществото. Много благодаря на тия момчета. И няма да ги забравя. Наистина. Анатолий, да си жив и здрав, брат. Просто уважавам те. Знаеш как си поступил във вреда, но и ти знаеш хората. Наистина, кои са ти помогнали в живота? Като ти доди, Ила, ако обичаш, Таруша е тука при мене. Сега, извинявам се много, момчета, защото аз... Момчета, наистина искам да си лея мъката по някакъв начин. И това да искам с приятели да бъдат. С нашата снага, с нашия зет, с Мечо. Анатолий, ти знаеш, когато ти си дошъл, брат, кой ти потригна ръка, брат? Сега, искам да кажа едни неща, които преди малко, когато дарявах
не исках да споменавам Дегин, много абсолютно говоря за един много голям приятел. Значи аз на Фейсбука разбрах един човек, с когото бях първия. 89-та година бях в града на му пристъпил и бях вече Радановчинин. Човека, който ми подаде ръка в ДАПа, това беше Емил Тороша. Човека, който се застъпи заради мене, това беше Емил Тороша. С когото бях много близък брат, не знам. Аз не знам, просто за мене един шок стана в Германия, защото на Фейсбука съм се допитвал. Най-важно за вас, за всички, не съм питал за Тороша, защото не знам тук какво става. Питат, какво правят моите приятели. Те казаха, има един така и така. Работим близко до Мюнхен. Седнахме на обяд, на обядва ми и казвам на моите зетове и на моя син. Проблем стана с Тороша, така и така, те седнаха да идат и фарестелер. Екмектен фарестелер. Този приятел, няма да приказвам, Господ знае моето сърце, преди да тръгна, аз трябва да отделям. Анатолий, благодаря ти, не искам да отклоня вниманието от тържеството, но наистина, уважаеми дами и господа, Тороша е човек, който е за народа, обича всички и така, може би ще си отиде този свят. И аз ще дълбоко ще скърбя от живота си в очета, но... Нека да продължи специално името на Тароша. Кемано Башало Роменги! Но преди Кемано Башало Роменги, аз мога да се обърна към те са по-големи от мене. Неправилно говорят. Тароша е между нас, ще бъде между нас. Бог отредил да бъде между нас. Кемано Башало Роменги специално за Тароша и повече такива думи, които... Съпно съжалявам, но трябва ще ти го кажа. Хора, просто и така Искам да кажа като фума, Тороша е нашия брат. Всеки го лъжа. Вчера всеки го видя. Плаче. Не е плаче, сърцето плаче. Искам да кажа, като по-малък, може би, те хора не знаят как си имаме с Тороша, аз и той. Всеки лъжа. Всеки лъжа. И аз го лъжа. Мислята да продължи. И аз го лъжа. И аз съжалявам. И аз съжалявам. Мислята. Кемано Башале Роменге. Ne romane, alakia obesa, soterena obrani.
Продължаваме с кръстника, но преди това една обява. Една обява ли да каже, реклама ли да каже? Реклама. Колко човека чука, че аз направих реклама още в 9.15, че всичко е ново, да го пазим. Но тя не е чула и ми се сърди. А кажете и на нея, че той нещо е направено още в 9.17 минути. Камерата е снимана, може да го покаже. Кръстника! Мечо! Малкия на кръстника. Неговия принц. Така ли? Айде, мой друг, хвърли. 50 лева. 100. 150. 200. 250. 300. 350, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700. Дава малкия принц на кръстника. Чакай ми кръстника да кажа. 700 лева да сега специално за малкия принц на кръстника. Един хубав ключек.
Деми. Яша, Сержан. Преди малко сте направили някакъв ключек, не сега, преди малко. Специално за кръстничката. Аз не го знам кой. Ама ще го търсим, бе. Ай, не знам да едно сега си. Ключека може и на Саврин Кючек. Саврин Кючек.
специално за Мима и за целия персонал. Те заслужават. Düşmüş hep böyle yıllar.
saçlarım çilekten ağır vermiş. Mutluluk güneşim kararı vermiş. Baktım da ömrümün hasanı gelmiş. Bir varmış bir yokmuş oldum sonunda. Baktım da ömrümün hasanı gelmiş. Bir varmış bir yokmuş oldum sonunda. Bir yanda sevdalar, bir yanda hayat. Uyuyabilirsen uykulara ya. Bir yanda sevdalar, bir yanda hayat. Uyuyabilirsen uykular harap. Bilmem kimdeydi suç, kimde kabahat. O yana bu yana gitmekten bıktım. Bilmem kimdeydi suç, kimde kabahat. O yana bu yana gitmekten bıktım. Saçlarım çileden ağır vermiş. Mutluluk güneşim kararı vermiş. Baktım da ömrümün hasanı gelmiş. Bir varmış bir yokmuş oldum sonunda. Baktım da ömrümün hasanı gelmiş. Bir varmış bir yokmuş oldum sonunda.